Мина деня си, благодаря за нормалния въпрос. Обаче сме две. Арде. И трябва да е как мина денят ти. Как мина денят ти? Добре. Бях с една приятелка Симона, беше много яко. Моля да се не ми се сърди. И като се прибера след около 23 минути, ще ти пиша. Ау, please don't hate me, please. Shut up. Не се бъскам. Bitch, shut up. Значи, моя се смила добре. Стана в 11:30. Наядах съм. Излизах с майка ми. След това се прибрах. Разходих си говедото, което го няма тук в момента. Аз ще тук. Да, така. Да, и след това ще дойде в нас. И сега записваме видео. Други въпроси ще да имате? Има. Няма. Сигурно. Може и да няма. Да. Абе.